И здравейте с любимите ви таро карти! Днес искам да проверим каква е енергията за месец април, какво да очакваме, какво ни предстои в любовта, в кариерното развитие, пречки, положителни, отрицателни събития. Искате ли да направя и за всяка една зодия какво ви предстои в любовен план, в кариерен план? Напишете ми отдолу коментари и за лични таро консултации или други услуги, които предлагам, може да ми пишете налично в Instagram sali.belik или пък в Facebook sali.belik. Но да не се бавиме и да видим каква е енергията за месец април за хората, които ме гледат. Каква е енергията за месец април за хората, които ме гледат? Едно малко така потъване в себе си, малко изолиране от външния свят, от хора, но е нужно, защото идва семейното щастие, радостта, веселието. Идва и някакво предложение, съобщение, весели празници и нещо от миналото. Може би един от тях е от миналото. Мисъл... Появяват се двама човека, с един ще има радост и съобщение. Ще кихна. Не, От единия ще има лъжи. Щом кихнах, от единия ще има лъжи. Добре, от единия ще има лъжи, от другия ще има веселие и празници, които изгледнах. Добре. Ще опитам още малко за любовта през месец април. Добре, колелото на съдбата се завърта. И пътува любов към вас. Много бързо идва. Да, истинска любов. Добре, май месец април ще е месец на любовта. Какво може да очаквате от тази любов? Какво може да очаквате от тази любов? Падна една карта. Може да е обвързана по някакъв начин с работа. Ще има малки пречки, конфликти, пречкания, но няма да са някакви такива много бурни. Не, по-скоро бурни ще са, може би. Заражда се някаква идея. Идеята да пуснем старото и да, контролирани от страха. Потапяне в една неяснота. Но мисля си, че любовта идва. Може би идва друга любов. И лоялност. Добре. И на дъното на карта е беда.
Добре. Блокирам ми главата и не знам за какво да питам. Мисля, до сега имах 10 въпроса поне. Добре, ще питам за кариера и професионален план и ако се сетя, нали, ще бърна да питам за любовта. За кариерен план. О, да, аз ви казах, че е обвързано с работата. Ето и за любов, семейно щастие и едно разучване. Едно по-детално разучване, опознаване. Да. Явно тази любов е свързана с нещо с работата. Може да сте колеги, може пък да имате нещо общо с работа. Не знам, не мога да усетя каква точно е ситуацията, защото все пак това общо гледане. Добре, какви действия може да очаквате от този човек? Добре, защо постоянно ми излизат нещо свързано с работата? Добре, вие ще си го прецените, не ми е много интересно. Любов. Но има и малко, нали, труден е пътя. Но бурята, която е, си тръгвал. И, нали, има любов. Добре. Като действия всичко ще ви се изясни. Някакви много ясни действия ще направи. Да, защото до сега, дори да е искал да действа, това бездействие не зависи от него. Излизане от сянка. И конфликти, които казахме по-рано, че ги има тези конфликти. И него това го е съсипало. Съсипало го. Защото може би той, когато иска любов и има конфликти, нали, малко е ковче ситуацията. Но сбъдване и на мечта, сбъдване на желание. Да, отново яснота ми се дава. Може би ще имате разговор, изяснителен разговор. Да, от който си тръгвате от този застой. Премахвате страховете, които са. Да, и ставате по-силни. Добре, явно ще има изяснителен разговор, в който ще има доста яснота относно вашите конфликти и може би кой какво чувства. Знае ли са? Добре, с какво ще е свързан този разговор? Ще има ли изясняване на чувства? Ами за един поглед напред, за едно лекуване на душата, за избор по кой път да се поеме в любовта. Добре, значи ще има изясняване относно отношения и на къде да се тръгне. Добре, хареса ми. Вадим няколко последни карти послания. Посланието е: спрете да се вглъбявате в следене, в търсене, в
какво качва, какво не качва, дали ви пише, дали не ви пише. Изберете посока. И конфликтите, които са сега, получавате най-яснота и идва любовта. Добре, хареса ми. Много се радвам. Напишете ми каква друга тема искате и дали искате за всяка една зодия какво очаква през месец Април. Така, благодаря ви, чао.